Ти си главният диспетчер? Аз съм началник на диспетчерска служба, това е на смяна диспетчера, който господин премиер, намираме се в района на подземно газово хранилище Чирен, единственото на територията на България. Историята на това хранилище е, че още 1963 година започва като газово находище и до 1974 година приключва. В този период са добити от тук около 2,8 милиарда кубични метра природен газ, който е ползван за България и основно е ползван, имаме един завод, който е за производство на цемент и бетон в района, след което се установява, че самото хранилище, че самия резервуар има недостатъчно количество природен газ и се взима решение в 1971 година за превръщането му в хранилище. От 1974 година започват първите дейности и от ден днешен до тогава, до сега, се ползва като хранилище за гарантиране сигурността на доставката на природен газ за територията на България. Янгел му е 20 години начал. 22 години работи като началник от няколко години, да. Колко газ може да съхраниме тук, след като вече имате 3-те измеренията? В момента е в количеството на активния газ, който можем да съхраняваме, 550 милиона кубически, нормални кубически метра. Който, това, което предвиждаме, захранваме с проекта за разширението на газовото хранилище, да отвоим капацитета за съхранение, да го направим над 1 милиард кубически метра и да отвоим и капацитета за добив и нагнетяване. Това, което направихме в последните няколко години, прокарахме два нови експлуатационни сондажа, E72-73, с което увеличихме, това да направихме след газовата криза, която беше голямата 2009 година, когато беше спрян целият пренос от Украйна към България. С тези два нови сондажа увеличихме дневния капацитет за добив и за нагнетяване до 4,7. В случай на криза може да достигнем до 5 милиона кубически метра на ден. С разширението ще го отвоим и ще може да добиваме до 10 милиона кубически метра на ден и съответно да нагнетяваме до 10 милиона. Вече тук се вижда вече в момента на екрана се виждат отделните сондажи, които работят, кои са отворени и затворени, какъв е добива, часовия добив на всеки един от тях. Това, което се прави. Добива, който беше спрямо заявките от вчера и беше осъществен, беше 2,6 милиона кубически метра в рамките на деня. Така, като продължение на всичките ни газови връзки, тази година завърши полска компания беше, нали? Да. Съответно, айде след малко. Цялото проучване. Направим една 3D сеизмиката на резервуара. За да се види колко са здрави скалите, дали има цепнатини, дали шум дали държат, е безопасно. Дали не е опасно. Всичко това е завършено. Това е завършено и ни дава вече цялостна картинка за възможностите за разширението. Си лично милиард и 100 е безопасно, доказано, да, че можем да го разширим. Точно. Затова ние влязохме в инвестиционния фонд на инициативата Три морета с 40 милиона. Ще го ползваме него, защото това е едно от най-важните неща за всички газопроводи в момента. Да има къде да съхраним, особено в лятно време, когато газта е ефтина, да вкараме повече газ в хранилището. Тогава нашите компании могат да си напазаруват от всякъде, от LG терминала, от други газопроводи, които сме направили, и да си съхранят тук. Да, инвестицията ще е около 1 милиард и ще се възвръща от таксите, които си плащат фирмите или дружествата, които тук ще се съхраняват. Само да разбираме, не само нашите компании. Които искат. Това, което е в Гърция, например, няма също газа в Гърция. В Македония няма. Така че всички компании от региона, ние и в предишната година имахме гръцки компании, които вкарваха газ от Гърция, съхраняваха го в Чирен. Гръцката държавна компания ДЕПА съхраняваше количество в Чирен. И в предзимния период обратно си довършваше в Гърция. През... Задачата на Булгартрансгаз осигуряват и кредитирането. Това е европейски проект и по инициативата Три морета. Изключително добър за диверсификацията. Максимум бързо до година, февруари-март,
да приключим с подготвителните работи за разширението на... Това, което предвидено е чрез търгане да започнем проектирането, тъй като 3D сеизмиката и другите геохимични и геофизични изследвания дадаха възможността да вторим термостичността на резервуара и неговата структура. И да определим мястото, тъй като трябва да се покарат между 8 и 10 нови сондажа, да определим точно мястото в тези 200 квадратни километра, къде ли да ги... Е, хората не могат да си го представят. Фактически на 200 км под, като площ, на 2 км под земята, в скалите се нагнетява гъста и там стои. Нали? Образно казано е така. Дай да видим кога са ти компресорите. Първите 4 компресора са монтирани 71-ва година. И са в експлоатация до ден днешен. Еми, свършили са и много работа. Следващите 4 компресора са монтирани. Началото на 71-ва година. За разширение с фундажите, които се прокарат, предприятия в мера на цялото на детско глобо. Нови компресори на един или два от 10 мегаватта. Ето, това са машините, с които да нагнетяваме газа в хранилището. Има съществена разлика на 81-80 година за сега. Те са си свършили работата, така че... Свършили се работата, поддържаме ги в добро техническо състояние, работят още вършат работата. Да. По най-бързия начин осигуряваме финансирането, то се възвръща и ни прави много важни за Балканите за съхранение на... Газовото хранилище Чирен е в неразривна синергия, която ще ви дава проекта за елжен терминал в Александров. Защото на всеки терминал, с който ще има втечнение природен газ, има ограничение на курс, когато пресиди кораба с втечнение. Абе, с една дума, като дойде кораба на Александров, он ще стовани реално в Чирен. Абсолютно. Накрая. И затова сме подкрепени и водени активни разговори с, с Международната финансова корпорация на Съединените щати. Това е държавна структура, която също е много заинтересована. Да, затова казах, инициативата Три морета, това е най-реалното нещо, което може веднага да се стартира и е изцяло... Ние сме цялата предпроектна работа. Точно така. И миналата година, по-точно от тази реч, която е към края, ние сме завършили всичките проучвания и сега вече стартираме реално проекта. Добър ден! Как сте, Мартин? Поддържате ли? Това са колко? 60 години? 50 години, това е доста. Действайте. Банковият интерес е много сериозен, преди месец преднесен с кредитите на Европейската банка за възстановяване на ресурси. Абсолютно. Всички ще искат да дадат пари за този проект, защото той е геостратегически
изплаща се с таксите гарантирано, така че действайте максимално бързо.